Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството, Отче Святи и правени на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. Благодариме Ти, че го изпрати на тая земя да страда за нас, да ни донесе Евангелието, за да знаем каква е Твоята воля, да я следваме и да ни е добре тук на земята и да наследим вечен живот през вечността. Благодариме Ти, Господи, че се грижиш за нас. Благодариме Ти, Господи, освободиха ни от тая малка заличка, Конгрешанската църква, за да бъдем тук в тая просторна и светла зала. Ти се грижиш за Твоя народ и ние усещаме Твоята грижа. И Те молиме, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да благословиш нашите близки, нашите родственици, да благословиш, Господи, всички Твои люди, свещеници, пастири, учители, митрополити, които верно и точно проповядват Божието Слово. И Те молиме да помогнеш на тия, които се отклоняват от чистото и пълно Христово Евангелие, да се опомнят, да се спестят и да се оттърсят от ересите, които сеят между народа и, както апостол Павел ги нарича, превръщат се в от овци в вълци. Господи, ние Те молиме, ако такива вълци има и между нас, да ги разкриваш, да ги изобличаваш и да им дадеш възможност да се покаят, защото Ти си казал, Господи Исусе, че нашия Небесен Отец не желая да погине нито една човешка душа, но всички да дойдеме до покаяние. И затова ние дойдохме при Тебе и се каяме за греховете си и съжаляваме за всичко, което съгрешихме в знание и незнание, съзнателно и несъзнателно. Молиме Те да ни простиш, да ни измиеш Твоята кръв, Господи Исусе, и да ни изпълни с благодата на Святия Дух. Слава да бъде на името Ти. Бъди между нас сега, в мислите ни, в говоренето ни, в песните ни, в хвалението ни. Бъди в нас и с нас. Изпълвай ни с Твоята благодат. Поклон на святото Ти име. Амин. Забравил съм си песнарката. Номер едно. Който няма песнарка, да си вземе, но след това да ги остави тук. Ако няма в къщи, да си вземе. Но ако има, да ги остави тук. Марето ще даде тон, защото Цецка я няма още. Хвалете царя! Хвалете с възторг небесния цар! Възпейте, любящи нас Господа! Ангели Божии,
720 по Исусе. След това ще пееме друга песен, ще се молиме, пак ще пееме, за да не ни дотегва. Сега, понеже миналия път не доизчетах мирния договор, сега искам да си продължим до некъде, защото искам само това да ви кажа. Мирният договор на грешника с Небесното царство представлява завет с Бога. И когато ти приемеш този мирен договор с Бога, Бог се задължава да те пази, да ти помага, да ти изцелява и да те спаси и да станеш жител на Небесното царство. Но когато нарушаваш мирния договор, нарушаваш завета си с Бога и тогава се сърди на себе си. Извинявайте, че трябва да го кажа. Вчера една сестра ми се обажда и казва, една сестра, която от дълго време ходи на църква, ме пита, вика, оня ден и вика, брат Петре, абе, аз имам, вика, двама мъже много ме харесват и аз ходя ту пред един, ту пред други, ама и двата ги обичам. И изключвам мирен договор с Небесното царство.
Ими да си направи харема от мъже. Си избере един мъж да се вожени за него и да живее. Не може, ще ви изтреми, ще ни изтреми Господ. Ей. Сключваме мир с Бога и на другия ден го нарушаваме. Само един пример от Библията. Израелският цар сключи мир с Навуходоносор. Сключи мир. И той му каза, живей тук, съдете, женете, живейте, само ще ми даваш там някакъв данък. Обаче израелският цар се изхитри и веднага наруши мира. Наруши този мир, който го е сключил. И тогава вавилонският цар завладя Йерусалим, съсипа храма, а на царя на Израел разстреля, тогава дали разстреля и състрели, уби синовете му пред очите му, а не го ослепи. Да. Нямам милост за нарушаване на мирния договор. Или сключвате мирен договор, или не го сключвате. Сключите ли мирния договор, пазете се от греха. Не се въртете на едно и също место. Ама не можем. Обещавам, няма повече да се напия. Вие след това се напиеш. Не може. И затова искам тук накрая само, миналия път, да прочетеме някои неща, които не ги дочетахме, защото все бързаме. Ето един параграф, който не изпълнява. Отричам се от цялата окултна, атеистична, богохулна, еретическа, комунистическа, фашистка, порнографска, сатанинска литература и музика. Обещавам да не разпространявам подобна духовна отрова чрез радиовестници, списания, книги, телевизии и други такива. Принадлежащите ми с подобно съдържание, книги, списания, вестници, брошури, аудиокасети, видеокасети и други такива ще унищожат чрез изгаряне, както това направиха покаялите се магьотници в град Ефес. Колко от вас са го направили и изпълнили да си дигнат ръцете? Нито един. Нито един. И аз не съм го изпълнил. И аз имам видеокасети, някои, които са на село и съм ги запърлил там в хилера и те стоят и ми носят проклетия. И ние го четеме и казват, скочих мира договор с небесното цар. И какво направихме? И къде отидахме? В името на Господ Исус Христос прекъсвам и унищожавам всяка демонична наследственост. Постигнала ме поради непослушание на моите родители, прародители и роднини. Отказвам се от членуваме в атеистични, богопротивни, терористични, престъпни, бандитски, сатанински, окултни партии и организации, чието цели се постигат с насилие, терор, грабеж, убийство и с немислещите като тях. Сега тук искам да отворя една скобичка, защото ми се обаждат братя от провинция. Брат Петре, аз съм кандидат-депутат, аз съм кандидат-депутат, аз така, аз това и трябва да влезем в Народното събрание християните, нали, да наложим нали, Евангелието, много хубаво. Обаче искам да кажа на тези, които да ме чуят, които ще влезат в Народното събрание. Там техната партия ще вземе едно решение да изкаже една лъжа. И тая лъжа ти като депутат на Народното събрание трябва да я кажеш. Защото ако не я кажеш, ще те изхвърлят от партията. А като говориш лъжи от Народното събрание, ще се лишиш от Небесното царство. И каква полза, че ще станеш депутат, ще взимаш 5000 лева заплата, нали, и сега ги слушам там по телевизия, всички казват същата работа, като Славчо Трифон. Да се намалят заплатите на депутатите на 1 лев. Сега пък да се намалят депутатите на половината. Сега са им 5000 лева заплата и стигат им 2000. Обаче като влезат вътре, 5000 няма да им стигат. И затова призовават ме и мене да гласуваме за тия братя добре да влезат християни в Народното събрание. Много добре. Чудесно. Обаче тия християни трябва да стоят за истината. И сега ще ви кажа една
един пример за една сестра, понеже некои брати и сестри искали тука да идват на нашето събрание, обаче техните роднини им казали там при Петър Велев нема да ходи. И познавах един професор Максим Младенов, той имаше две дъщери, които бяха студентки, и той казал на тъщата си, на сестра Тодорка: майко, той викаше майко, тя му е тъща, моля ти се, дъщерите са студентки, не дай да ходиш на църква, да не научат ти антихристи, да не уволнат децата от университета. А тя му казала: синко, аз нямам синове, но съм те приела като син. Ти си мъж на една от дъщерите ми. Обаче моят Господ Исус Христос е казал: който обича сина си повече от мене, не е достоен за мене. Отивам на църква. Не уволниха неговите дъщери. Мисля, че и двете са някакви доцентки или станаха, може и професорки да са станали. Едната мисля, че работи като преподавател в Канада, в Канадския университет, а другата е в нашия университет. Но този човек, сестрата Тодорка си почина, този човек и той почина, и тогава той е професор, а тя е обикновена женица. И тогава аз сънувам сън, че влизам в едно училище, в един клас, и сестрата Тодорка е учителката. Тя стои пред класа, а на първия син, нейния зет, е първи клас ученик. Той е професор, но е първи клас ученик. Разбрахте ли ме си? Да. Отговарям на тия, които сина му казал, майка му казала, баба му казала, не дай да ходиш на църква. Не се бой! Не се бой! Ходи си на църква, Господ е силен да промени и правителство, и управление, и всичко, и ще те защити и опази. А в крайна сметка, ако малко пак пострадаме заради Христос, казва апостол Петър: радвайте се за такава участ, ако нещо пострадаме заради Господ Исус Христос. И така продължаваме с тия: моля ви се, тоя мирен договор го имаме, е така, айде, сключен мир, и ето, не сме изпълнили, ето, прочетах мирния договор, па нямам изцеление. Извинайте, че искам това да ви кажа. Нека ми чуят този запис, защото ме питат за някои. Аз не мога да ви рекламирам нито лекари, нито билки, нито, но мога да ви кажа някои неща, които съм ги изживял като опитност. Преди 60 години в храм паметника Александър Невски, след богослужението, един мъж застана в средата на храма и каза: искам да прославя моя Господ. И ние се събрахме много народ около него. И той каза: аз бех болен от рак, а рака беше обхванал всички вътрешни органи. Лекарите ми изписаха и аз разбирах, че това е края. Идваше сестра от поликлиниката да ми бие обезболяващи. Но тогава сънувах сън. Сънувах, че дойде един ангел и ми каза: няма да умреш. Виждаш ли това растение? И той казва: едно растение са широки такива листа. И някой каза: репей. Нали знаете кой е репей? Репей се лепи по... Нека твоята съпруга да реже от листата, от клонките и от корените и да ти вари отвара от тая билка, и ти ще оздравееш. И аз започнах да пия. Казах на сестрата: до тук съм, вече не ме боли нищо. И ето ви сега стоя пред вас жив и здрав. И аз този сън съм го разказал на много хора. Обаче едва ли има някой, който да се е замислил и да го е направил. Защото хората чуват
но нищо не изпълнява. Сестра Ценка получи някакво образование, не знам къде е, нали, в гениталите или в стомаха, голямо образование и ние се молихме за нея. И аз виждам няколко зелки, е толкова големи зелки, леко зачервени отгоре и ми се казва да бие сок от зеле и ще бъде здрава. И аз си казвам. И тя, добре. И тогава ние се събирахме у нас в Младост и по едно време тя пристига с една количка пълна с дини. Вика, ти ми каза да пия сок от зеле, обаче аз ще пия сок от дини. Ама Бог не ти е казал сок от дини. Ама дините са повика, очистват организъма и така нататък. И само след около една седмица съобщиха, че в американския там център за изследване на ракови образования са открили, че в зелето има някакво лекарство, което умъртвява раковите заболявания. Изпълни ли го Ценка? Не го изпълни. Нарезаха да я оперират, извадиха тумор колкото детска главичка от нея. И прекара много тежки дни. Ето, Господ казва, но ние нищо не изпълняваме. И затова некъде апостол Яков казва, не тия, които слушат или говорят, а ония, които изпълняват Словото Божие, те ще бъдат спасени и те ще бъдат помилвани. Тия приказки ви ги разказвам, за да ме чуят, защото има болни, абе опитайте го това, нищо, вземи си корени от репей, виж какво пише там и ако трябва пий. Ама не, аз вярвам само в Бога, Бог ще ми цари, без билки, без лекари, без нищо. Ама той каза ли ти, че ще ти цари? Ако не ти каза, ще ти цари, Библията пише, Бог даде лечебни свойства на тревите или на билките и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Няма да ги пренебрегне, защото от тия билки, от тия неща се вадат, нали, лекарствата. И затова казвам го това, защото ние говориме, дават се откровения, какво да се направи, обаче не го изпълнявам. Или ако искаме да бъдем изцелени с някоя билка или с някое лекарство, искаме да изпиеме една чаша от тази билка и готово да бъдем изцелени. А то не става така. Трябва постоянство. Така и с вярата. Да се помолиме, нали, казах ви, за този италианския вожд на фашизма, да ми се яви до 5 минути Исус Христос. Ако не ми се яви, значи не е възкръснат. И няма да му се яви Исус за 5 минути. Няма да му се яви. И така, продължаваме още малко и ще изпееме още една песен. Така, има ли хора, които не са се отказали от тия богопротивни партии? Казвал съм го това пример, пак ви го казвам. Миналия път, когато тук дойде, останахме до 8 часа, беше дошъл, това е бивш пастир на Конгрешанската църква, той казва да не го казвам, защото конгрешаните, ако разберат, че аз идвам тук, нали, може да го съдат. Абе, не се плашите, бе, вие имате свободна воля да отидете в Александър Невски, да отидете от католическата църква, да отидете, ама не се плашите. Какво се плашите? Неговата майка доведе една жена болна от рак. И тя каза, че от една седмица не е спала. Страшни болни. И когато аз се помолих за нея, видях една червена петолъчка тук на градите. Тя си отвори чантата, извади си партийния билет, накъса го на парчета и каза на тая сестър, хвали го в кофта за бухлук. Викам, дай аз ще бе. И ние докато говорихме, тя заспа. И вика, може ли тук да легна? Леге, викам. И ние останахме и тя изпа няколко часа и си отиде и Господ я освободи и изцери. Когато Господ каже нещо, направете го. Вие знаете случая с брат Стефан от Макоцево.
години наред се разправяме с това Дан Браун. Това е богохулни. Сега отклонявам се малко. Вчера, нали, беше ден на славянската писменост и поздравявам тези, които излезнаха от град Пловдив, град Русе, град Бургас, град Варна, град Стара Загора, град Велико Търново, град Тетевен и всички други, които казаха. Днес е празника на светите братя, свети, свети Кирил и Методий. Чувате ли? А ръководителите на София казаха, днес е празник на Константин Кирил философ и брат му Методий. Още не са се оттърсени от този комунизъм. Това ли са братята Кирил и Методий? Защо ви е страх да ги наречете светите братя Кирил и Методий, бе, братя? Защо ви е страх? Та те не са ли свети? Те не са ли дали толкова много нещо за България, за да оцелее България? И тая песен „Върви народе възродени“, знаете ли кой я е написал? Стоян Михайловски. А знаете ли какво пише в учебниците по за Стоян Михайловски? Стоян Михайловски затъна в бладото на религиозния мистицизъм. Аз съм го запомнил. Стоян Михайловски затъна в блакото на религиозния мистицизъм. А всички вие, драги комунисти, дето сте го писали против Стоян Михайловски, пеете тая негова песен. Верно ли е, че е затънал в блакото? Ами майче, вие сте затънали в блакото. На атеизъм и на безбожието. Затова казвам тия, за да се опомним, да се светиме. Ами не, има и добри хора. Аз знам, че има. Защото Бог иска всички човеци да се спасат. Ама всички. Отричам се от слушане на чужди разузнавания, писане и доноси, дописки, това излезна дописките след като откриха досиетата, донесения, предателства, клевети и занимани с шпионаж. Ако мислите, че е древна работа, ако некой е бил информатор, да се отрече и да къса и да фърля, защото е страшно. Когато Иван Томасян дойде у дома, той крещеше, както миналия път е крещал тук Влади. Аз не съм бил, но вие, които сте били, знаете. Но на мене Господ ми говори през нощта и ми каза, идва един човек, който е обладан като гадаринеца, защото е бил информатор на румънското секуритате. Той ще ти остави 50 лева на масата, не ги пипай. И той дойде, развихри се, почна да се кара, да вика там и казва, казвал съм го за тия, които не са чули. Ти ли ще ме гониш, бе? Тия, дето са в тебе, са от нашите. А викам, аз сега ще кажа, кои са вашите и кои са нашите. Вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. А нашите са Отец и той. Почна да хрещи. Уау! Ако ме гониш, изпрати ме да влезна в пастир Павел Иванов. Извинявам си, той е покойник, Бог да го прости. Нямаш право да влизаш, той е християнин. Той си изкикоти и казва. Беше християнин, беше цар, но всичко загуби, защото стана предател. Значи, той е дух, който е предателския към секуритата или КГБ или към некой друг, може да влезне в друг човек, който е бил предател и информатор на некой друг. Както и де, Иван Томасян беше освободен и царен, слава на Бога, замина си развързан, освободен. Но защо ви казвам? Защото оттърсвайте се, оттърсвайте се. Не дейте да говоря, аз съм сключил мирния договор. Отричам се така. И сега, говорихме тук за греховете и стигнахме. Отричам се от муските, талисманите, от носене на амулети и от пасианци и хазарт.
отивам на гости на некои брати или сестри, некое село и на вратата една подкова. Викам, кой е това, бе, брат? Но това е талисман, вика, Господ ме пази. Това е талисман. Магарешка подкова, това ли ще опази, бе, брат? Абе, сестро, това ли ще опази? Подковата. Отричам се от търсенето на вода, съкровища, археологически паметници, църкви, манастири и други обекти, закрити под земята, чрез така нареченото лозоходство, чрез багети, лозова, дървена или железни електроди, чрез повдигане от ръцете. Реагират ръцете и сега тия специалисти казват, нали, ние сме свидетели, едно дете умира на 13 години, баща му професор, работи в БАН и му казвам да не се е занимавал, а това вика да, занимавал съм. Ама това вика е научно доказано, отдолу ако има някакъв обект, този обект излъчва някакви лъчи, те минават през електродите и те се повдигат от ръцете. Или минават над река и така нататък. И ходи да правят операция на сина му в Израел, да му слагат някаква пластина на главата, обаче нищо не се получи. И не иска да се откаже. Но тези, които се отказаха, като Янко и други, се радваха на свобода. Защото никакви биотокове. Това е окултно занимание. И така дойдоха при мене едни такива специалисти и казват, ти се заблуждаваш с лозоходството от Варна. Аз също се занимавам с тази работа и трябва да знаеш, че Аврам, Исак и Яков така са откривани кладениците в Израел. С такава пръчка. Викам, посочи ми го в Библията и аз ще съгласа с теб. С такава пръчка. След около един месец този човек ми се обажда и казва, брат Петре, моля те да ми простиш, защото намерих с вода, с електродите и започнахме да копаме кладенец. И действително намерихме вода. Обаче като копахме кладенеца, изкопахме го дълбоко 3-4 метра и аз паднах в кладенеца и си чупих и двете ръце. И сега не мога да познавам. Сега си съгласих с тебе. А защо сега трябва да си съгласиш? Знае ли дявола къде има вода? Ма знае, бе, той знае всичко, бе. Той е първият след Бога. Той знае всичко. Знае ли къде е на некого магарето? Ами знае. Или къде му е, се е загубила козата? Знае, разбира се. Отричам се от допитването ангели, богове, свети, каквито и да са извън земни, спочуквани и така нататък. Ако сте го правили, изповядайте го и никога повече. Отричам се от автоматично писане, рисуване и композиране на рок музики. И така нататък. Сега да изпеем още една песен. 716. 716. Аз ще пея за Исуса, за любовта му към мене. Казнаха за ме изкупи и кръвта си той проля. Слава на Иисуса, слава!
и те хваля всеки час. Слава, слава, алилуя! Слава, слава, алилуя! Слава на Иисуса, слава сега и пред вечността. Да те славя вечно аз. Слава, слава, алилуя! Слава, слава, алилуя! Слава на Иисуса, слава сега и пред вечността. Продължаваме да разглеждаме Деяния на светите апостоли и стигнахме до 20-та глава. Знаеме, че в 19-та глава имаше големо роптание в Ефес. Богинята Артемида, ефеската богиня, натиснаха се и искаха да убият апостолите, но там дойде един управител и каза: ако има някакъв проблем, ако тия хора са ограбили храма на Артемида или някакъв са го хулили, но тук е въпрос за друга вера, и разпусна събранието. Като отихна вълнението, Павел повика учениците и след като им даде наставление, опрости се с тях и излезе и иде в Македония. И като премина ония места и даде много наставления на вярващите, дойде в Елада. Там престоя 3 месеца. И понеже юдеите направиха против него заговор, когато щеше да отплува за Сирия, той взе решение да се върне през Македония. Придружаваха го Асия, Сосипатър, Пиров, Бериец, а от Солунчани, Аристарх и Секунд, Гай и от Дервия и Тимотей, и асийците Тихих и Трофим. Тези отидаха напред и ни чакаха в Троада. А ние отплувахме от Филипи след дните на безкласниците и в 5 дни стигнахме до Троада, при тях, дето прекарвахме 7 дни. И в първия ден на седмицата, когато ученици се бяха събрали да преломяват хляб, Павел, понеже на другия ден щеше да тръгне, беседваше с тях и в продължение и продължи реща си до полунощ. В горницата, дето се бяха събрали, имаше доста свещи. И един момък на име Евтих, седнал на един прозорец, е налегнат от дълбок сън. И докато Павел тъй дълго беседваше, клюмна в сена си и падна от третия кат долу и го вдигнаха мъртъв. Павел, като слезе, спусна се върху него, прегърна го и рече: не се смущавайте, защото душата му си е в него. И като възлезе горе и преломи хляб, вкуси и говори дълго, дори и след това отплува. В той време доведоха момчето живо и немалко се утешиха. Ние отидахме по-напред на кораба и отплувахме за Асос, отдето щяхме да вземем Павла, защото той, имайки намерение да иде сам пешком, тъй ни бе поръчал. И когато се срещна с нас в Асос, взехме го и дойдохме в Миритин.
И като отплувахме оттам, спряхме се на другия ден срещу Хилос. И на следващия стигнахме в Самос. И като предстояхме в Трогилия, дойдохме на другия ден в Милит. Защото Павел реши да отмине Ефес, за да се не забави в Асия, понеже бързаше, ако му бъде възможно да се намери в Йерусалим за деня Петдесетница. А от Милит прати в Ефес да повика презвитерите църковни. И когато те дойдоха при него, рече им: вие знаете как от първия ден, когато стъпах в Асия, всичкото време бях с вас, служайки Господу с голямо смирение и много сълзи и сръти изпитни, които ми идеха от злите замисли на юдеите. Как не пропуснах нищо полезно да ви го обадя и да ви не получа пред народа и по къщите, като проповядвах на юдеи и на елини покаяни пред Бога и вярам Господа нашего Исуса Христа. И ето сега, свързан от духа, аз отивам в Йерусалим без да знае какво ще ми се случи там. Освен това, което Дух Свети свидетелства по всички градове, казвайки, че ме чакат окови и скърби. Но мен не ми е за нищо грижа, нито ми е свиден животът. Стига само да върша с радост, попрището си и службата, която приех от Господа Исуса, да проповядвам Евангелието на Божията благодат. И сега ето аз зная, че няма вече да видите лицето ми, всички вие, между които ходих и проповядвах Царството Божие. Затова свидетелствам ви в днешния ден, че съм чист от кръвта на всички. Защото не пропуснах да ви известя всичката воля Божия. Внимавайте проче върху себе си и върху цялото стадо, сред което Дух Свети ми е поставил епископи, да пасете църквата на Господа и Бога, която Той си придоби със своята кръв. Защото аз знам, че след заминаването ми ще се втурнат помежду ви люти вълци, които няма да щадят стадото. Па и от вас самите ще се издигнат мъже, които ще говорят изопачено, за да увличат ученици след себе си. Затова бъдете будни и помнете, че 3 години денем и нощем не преставах със сълзи да получавам всекиго едного от вас. А сега ви предавам, братя, на Бога и на Словото на благодата Му. Той може да ви назидае по-добре и да ви даде наследие между всички осветени. От никого не поисках ни сребро, ни злато, ни дреха. Сами знаете, че за моите нужди и за нуждите на уния, които бяха с мене, ми послужиха тия мои ръце. И всичко ви показах, че именно така трябва да се трудите и да поддържате славите, а още и да помните думите на Господа Исуса, защото сам Той каза: блаженно е да се дава, нежели да се взима. Като рече това, Той коленичи и се помоли заедно с всички тях. Тогава всички плакаха много и припадайки Павло на шията, целуваха го. Наскърбени най-много от думата, що каза, че няма вече да видят лицето му, и го изпроводиха до кораба. Амин! Да, може да се... Това е третия, така наречен, мисионерски поход на апостол Павел. Той минава през Македония, слиза в Гърция, в Елада и мисли да отиде в Сирия, но е научил, че има заговор срещу него и затова решава да се върне
по обратния път през Македония, през Филипи. И някои се заблуждават и мислят, че Филипи това е Пловдив, а имало такъв град Филипи, който е в Гърция. Не става въпрос. Наистина някога Пловдив се е казал така Филипи. И когато се събрали да преломяват хляба, понеже на следващия ден е щел да пътува, той е беседвал с тях продължително до полунощ. И вижте какво пише тук. Горницата, дето се бяха събрали, имаше доста свещи. В другия превод на библейско дружество беха запалени много свещи. И много евангелисти ги е страх от свещите. Ето тук пише, че е имало много свещи. Не се плашете от свеща, бе. Нема да ви ухапе свеща. Не бойте се. И така, понеже много време говори, там един младеж пада от третия кат, в другия превод е от третия етаж. И може да си представите какво ще му се случи от третия етаж. И веднага апостол Павел отива при него, ляга върху него, прегръща го и казва: не се смущавайте, защото душата му е, си е в него. И тук искам да кажа на ние, които бързат да възкресяват Господ Исус Христа на дъщерята на Яир, когато я оплакваха. Какво сте за раз плакали? Момичето спи, а те му се присмиваха. Когато ни извикаха да се молим за възкресението на едно момче, което беше се качило на един електровоз на гарата и го ударя в тока, аз имах сън, че това момче е преминало и заминава за небето и няма да се върне. Но понеже ни извикаха, ние отидахме там, започнахме да говорим, искахме да поговорим и с родителите, за да се случи това нещо, то не е случайно, дали са вярващи, дали са се покаяли. И тогава нямам нищо против пастир Хасър Басанов, но той ни заплаша и казва: млъквайте, иначе ще извикам полиция да ви арестуват. Вика ни да се молиме за възкресение, а ще вика полиция да ни арестуват. И това беше през нощта. И въпреки това помолихме се, но аз знаех, че душата му я нема, заминала е. Заминала е. Така се молихме за Данчо, един брат Данчо, жена му след това се ожени за пастир Енчев, след като беше вдовица. И също имах видение по време на молитвата, че тялото му е простато, но дам човек като едно малко момче и казва: няма да се върна. Няма да се върне, защото аз знаех каква беше работата там. И тия работи да не ги говорим. Затова не се изхвърляйте да възкресявате мъртви и да ставате за смех. Сега също, тук искам да ви кажа, че тук, на това място, утре се събира църквата на брат Величко Велев. Божия църква се събират на същото място тук. И тогава на неговия внук катастрофираха и ме извикаха да се молиме за възкресение. Обаче аз ги попитах къде е ударена. Ударена е била в главата. Извадиха ли мозъка? Извадиха ли хипофизата, защото лекарите вадат хипофизите и си правят лекарство от нея. Ами извадиха мозъка и как ще се молим? Как се молим за възкресение? Разбирате ли ме? Някои хора се засилват така и после стават за смех и заразил. И така апостола тук описват, откъде са минали, по картата може да ги видите тия маршрута, така да се каже, на апостол Павел обратно, през Корин, през Атина, през Берия, през другите, през Милитин, но той не благоволи да отиде в Ефес, а поръча да извикат църковните
презвитери, за да поговори с тях. Тези презвитери в миналото му пътуване той ги беше поставил в Ефес върху църквите, те да ръководят църквите и сега да им даде последни наставления. Това, което е интересно за нас, че той ги предупреждава да внимават на себе си, как наставяват църквата на Господ Исус Христос и на Бога и да знаят, че тая църква не е тяхна. Защото, нали, чуваме църквата на Павел Игнатов, църквата на Петър Велев, църквата на не знам кой. Църквата на Господ Исус Христос и на Бога. Църквата е на Бога. Тя принадлежи на Бога. Не на човеци. Не на човеци. И така внимавайте над себе си. И тук се отнася и за такива като мен да внимаваме как наставляваме хората. Дали им се караме, дали пък сме много милостиви и... Ами, какво да правим? Всички хора грешат. Нема проблеми, не се притеснявай. Внимавайте прочие върху себе си и върху цялото стадо, след което Дух Свети ви е поставил епископи да пасете църквата на Господа и Бога, която Той си придоби със своята кръв. Защо е Негова? Защото е платил цената. Платил цената за тая църква. Защото аз зная, че след заминаването ми ще се втурнат между ви люти вълци, които няма да щадят стадото. Па и от вас самите ще се издигнат мъже, които ще говорят изопачено, за да увличат ученици след себе. Говорят изопачено с единствената цел да увличат ученици след себе си. Или както казва Господ, обикалят море и суша, за да намерят един последовател и да го направят дваш по-достоен за гената огнена от него. Дваш по-достоен. Хора, които разнасят ереси и разнасят изопачено слово и не си дават сметка за къде пътуват. И затова именно Господ ме подбуди да пиша тия книги «Отклонението», защото ако се отклони патриарх, за Бога няма проблем да го хвърли в гената огън. Ако се отклони клисар също. Ако се отклони цар или президент също. Ако се отклони падар също. За него няма проблем. Кой се отклонява? Щом се отклоняваш от чистото и пълно Евангелие, отклоняваш се за погибел. И затова, кои са тия люти вълци? Един ден, или една нощ, сънувах, че, аз съм ви го казал, между вас ще изпратят 6 агент-провокатори. 6 агент-провокатори, които се правят на християни. И аз си казах, ами Господи, нека да слушат, може па да се покаят и може да се обърнат, за да си спасат душите, за да си спасат душите. А тия 6 агент-провокатори ги води ангела на смъртта. Те не се усещат тия агент-провокатори и вие знаете, някои се появиха там, един, двама, трима, един след друг. Но тогава, когато казах, те може да се покаят, видях в съня, че аз вода една рота от войници, които са облечени като войници и са обути в такива, им викат, кубинки. Нали, знаете, цели обувки с малко по-висока кожа за войниците. Ни обуват такива обувки, да ни е топло на краката, нали, и да ни е добре. Но тогава Господ ми каза, клекни и виж краката на войниците. И като маршируваха, видях, че едни от войниците
Беха си войници, като всички останали. Обаче краката им нямаха кубинки, а краката им беха от лапи. Лапи като на мечки и на вълци. Вълците ще се покаят ли? Не. Дано се покаят. Нали, Кумчо Вълчо да се представи на много добър. Лапи. Кои са тия люти вълци? Ами всички еретици. Всеки еретик, който изобачава словото и казва, това не е важно, онова не е важно, нали? Първо се казва, че Стария Завет е за евреите, за нас не се отнася, само Новия Завет. Добре, ще разглеждаме само Новия Завет. Не са важни виденията, не са важни дарбите, не са важни и изцелителните дарби, не е важно пророчеството. Не е ли важно? Знаете ли какво казва за пророчеството? Където липсва пророческо видение, людите се развалят. Людите се развалят, където липсва пророческо видение. Защо се развалят? Ами защото сме такива, сме податливи на развала. Податливи сме да слушаме неща, които виждаме, че нали, аз съм виждал такъв дар на тълкование или на пророчество, но това не е дар на тълкование, което ние имаме като видение, като откровение и това е също дар. Но съм слушал в някои църкви, знаете ли как говори Святия Дух? Реже. Реже като бръснач. На една конференция в НДК, която имаше много голема еуфория, рипат, скачат, слава на Бога, слава на Бога! И стана един човек с такива шаечни, селско облечен, простица човек и извика със силен глас. О, люде, люде, люде мой! Защо продадохте душите си за долари? И пастирите млъкнаха и настана пълно мълчание. Аз не знам кои са си продали душите, но явно е имало души, които са си продали душите за долари. И той продължи да говори и настана страх. Хората млъкнаха. Това пляскане, това скачане, всичко изчезна. Бехме в Чехия, голема конференция, 7000, рипат, скачат, пляскат, тропат, мислят, че в това е присъствието на Святия Дух. И стана един стари сега. Млъквайте! И като пошла да говори, настана пълна тишина. И сега почнете след мене. Ама без да крещите и без да викате и без да тропате. Алилуя, алилуя, алилуя. Така, алилуя. И тия 7000. Алилуя. И пред мен имаше две момчета, които ръкомахаха и като почнахме да викаме алилуя, те оттам долу на земята. Други почнаха да падат, да падат из салона. Ето го помазан. И то се усети с голяма сила. Голяма сила дойде помазани, а не с скачане, пляскане. Ето ги, това са лютите вълци. Карват вътре рок музика. Рок музика, Black Sabbath. За коя е тази Black Sabbath? Ами прославя Черната събота. Луци от Диамантевото небе. Луцифер. Прославят Сатана и го свират в църквата. И кво е това? Кому служат? Отклонения. Отклонения. И всички останали, които отхвърлят дарбите. Не ни трябва дарбите. Дарбите са били необходими, докато се напише Библията. Сега като е написана Библията, няма нужда от дарби. И кво е това? Лъжа. Винаги е имало нужда от дарби. Винаги. Пише в Библията некъде.
а Словото Божие беше рядкост. Защо? И тогава Израел се разврати. Имах намерение да извада, защото сега чета, реших да... От нова година реших да почна да прочета Библията още един път. Ако съм жив и здрав, нали, до края на годината, да я прочета още един път, от край до край. И сега съм на Царете и на Летописите. Върви някой цар, нали? Възцарява се и Библията пише. И почна да отклонява, нали, сърцата на Божия народ от Господ. Отклонява сърцата на Божия народ от Господ. И той вършеше това, което е мерзост пред Бога. И знаеме на такива царе какъв им е края. Знаеме какъв им е края. Други царе възцариха се, унищожиха Ваалите, Ашерите, съсипаха ги, възстановиха жертвеника. И той вършеше това, което беше угодно пред Бога и възвърна сърцата на народа, на израелтаните към техния Господ. И какво правят нашите управници? Възвръщат ли сърцата на българския народ към нашия Господ или ги отклоняват от нашия Господ? Така че тия, които са решили сега да стават депутати, нали, ние разговаряхме на времето с един депутат, Козовски се казваше, и бехме го записали, брат Лазар го беше записал, неговите. Пред Народното събрание излезнахме, там има едно кафене, там на тия на артисти ли, на кое е, между Александър Невски и Народното събрание, седнахме, отвънка почнахме да говориме и той каза, четири пъти беше предложено Народното събрание и българските училища да се изучава вероучение. Тия народни представители, които казваха, Бог да пази България, ние сме за възстановяване, гласуваха против. Те какви са? Ами вълци. И махнай ги Господ оттам. Даже някой си заминах. Някой си заминах и си отидах. И като отидете там в Народното събрание, нали, вършете правда, говорете истината, а не да отклонявате народа от вяра в Господ, от вяра в нашия Бог. Защото всичко това Господ ще ви търси сметка. И сега аз не годувам, като слушам по канала едно Константин Кирилов, философ и брат му Методи. И то, дето го говори, Константин Кирилов, философ и брат му Методи, аз не годувам, а Бог. А Бог, той човек, не си ли дава сметка? И другите, нали, благодаря на Бога. Казах ви имената на градовете. Светите брата Кирил и Методи. Свети, свети Кирил и Методи. Ами светите братя са, бе, братя. Ами свети са, разбира се. Защо? Защото са вложили живота си, за да дадат нещо на Моравия, на Чехия, на България, да имаме четмо и писмо, да дойде Евангелието, да дойде Библията, защото тогава, нали, нали, извинявайте, че някой ми се сърда за тия думи, ама така е, като аз съм учил, нали, в... още като ученик, от малки ни учиха, България никога не е била християнска държава, това е лъжа, защото аз съм свидетел колко пълни беха църквите. Аз съм свидетел. Моите приятели, моите приятелчета в Долно Камарци, едно село, като отидах на гости от тях, майка им отваряше Библията. Мъдър син радва баща си. Глупа ви е тъга на майка си. Там съм го чул като малко дете. В тия хора имаше Библии. Не е верно, че българският народ е бил атеистичен, а това са комунистически пропаганди. Нашият народ е бил вярващ народ.
но народът се обезвери. Обезвери се, като решиха, нали, че Бог високо цар далече, ама не е така. Бог е много близко, не е много висок. Той е между нас. Той е при нас. И тия вълци облечени в овчи кожи, облечени като пересятни, облечени като конгрешани, облечени като не знам какви, нали, разнасят различни ереси и няма да ги щада конгрешаните, защото в техния склад беше пълно с книги на розенкройцерските братя. И там клисара Митко ме попита какво да правиме с тия розенкройцерски братя. Брат Димитре, дай да накладем един огън в двора на църквата, да ги запалим, да ги полем с бензин и да ги изгорим. И това направихме. Какво проповядвате, розенкройцери? Какво проповядвате? Внимавайте какво четете и какво проповядвате. Нема нужда от това, нема нужда от това. От всичко има нужда. Нема нужда от светена вода, има нужда от светена вода, нема нужда от тамян, има нужда от тамян. Тамян ще се кади през вечността. Ще се кади. Така че всеки, който се опитва да маха, да реже глави или страници от Библията или от Новия Завет, ето го, той е вълк, облечен в овча кожа. И ние знаеме колко такива се появиха, измамиха хората, вземаха парите и избегаха в Америка, но горко им, горко им. И между нас може да има такива вълци, облечени в овчи кожа, добре е да си съблечат кожите, да си махнат лапите и да си обуят тия, не маратонките, а кубинките, и да се облечат с... Какво означават тия кубинки? Какво означават? Обуйте се с готовност да благовествате мир между човеците. А тия, дето са с лапите, те носят ли мир? Мир ли носят църквите или носят размири? Носят размири. И всеки за себе си да си даде сметка. А вие знаете, че на мен на Възкресение Христово ми се падна един стих: укротявай безчините, вразумявай безчините. Така че уния, които вършат нещо безчинно, задължен съм да им кажа: спрете, то тук. Добре, сега ще се молиме. 5:30, има време. Ако имате нека въпрос, но въпрос към прочетеното, много ви моля, не въпроси, които отклоняват хората от това, което сме говорили. Имам въпрос, примерно, ако някой не говори езици, може непознат езици, може и да влезе в Небесното царство. Пример. Не такива въпроси. Въпроси тук върху прочетено. Защото другите въпроси ги задава духа на лъже пророка. Другите въпроси ги задава духа на лъже пророка, за да може това, което сте чули, да го забравите и да почнете да мислите върху другия въпрос. Мисълта ви да се отклони и да мислите там върху другия въпрос. И така, върху прочетен. Ако имате въпроси, питайте. Ако аз не мога да отговоря, брат Патриков е завършил богословие, брат Христо или некоя сестра ще ви отговори, или пък ще отговориме на следващия път. Ако не можем да отговориме, ще разгледаме този въпрос, за да видим какво да правим. Няма въпроси, ако някой се сеща нещо, нека да пита. Ако не,
почвам да чета нуждите, за да се молим. Брати и сестри, моля ви да се помолим за майка ми Дора, която вече от 2 седмици има кашлица, както и за баща ми Йордан, който има подагра и го болят краката. Бог да ви благослови, сестра Милена. Ще се помолиме, сестра Милена, но имам да ви кажа нещо. Аз се разболях от много сериозна хрема, хихавица. Като почна да кихам, кихам, кашлям. Молихме се на Точна гара, за мене молихте се и вие, но не помага. Взимах там разни хапчета, но и това не помага. Но се сетих за едно друго лечение, народно лечение. Поварих си чай от липа. Ние на времето тук имахме къща в квартал Левски, сега е Сухата река, и вътре в двора имахме липа. И винаги зимно време чайника беше на печката и липата се сменяваше, баща ми слагаше липа и пихме много липа тогава, не знам, може би от тогава, може би и да съм я намразил малко. Обаче си уварих един чай от липа, врел чай от липа, напалих печката в кухнята, завих се с 3 одеяла, целия се изпотих, целия вир вода станах, избърсах се, преоблекох се и кашлицата, и кихавицата, и чезна. Но има нещо, не случайно са забранили тия живачните термометри. Защото имам няколко живачни термометри и мера си с един живачен термометър, температурата ми е 37,1, 37,2. Взимах другия по-голем живачен термометър, 36,8, 36,9. Сигурно за това са ги забранили. Но сега като стигне температура 38-39, няма да е много голема разликата. Защото се обаждам на моята там лична лекарка, а бе вика, има много висока температура. Колко? 38, не ти е верен термометър. Така, тя се шегува, но може да е права. Не се плашете, направете го това, бе, хора. А, забравих да ви кажа обаче, че преди да го направя това нещо с липата, си сложих краката в топла, доста топла, едва да издържам, с морска сол. И поседах така с морската сол, да ми се зачервиха, изпих липата, завих се с 3 одеяла, изпотих се и всичко изчезна. Пробайте и този метод. Но ние ще се молим сега за подаграта. Искам, понеже аз имам същата диагноза. Подагра. Сигурно на баща ви са му казали, че трябва да внимава с какво се храни. Да отбягва тлъстите неща. Да отбягва да яде грозде. Аз много обичам грозде. От дете много грозде и тая година изядах една щайга грозде и от село си донесах една щайга и се появи при мене това заболяване, а то може би е от грозде. Не знам защо, но е това е, пише го по книгите и гроздето влияе на подаграта. И още една бележка имаме. Молете Господи Исусе Христе, освободи думът ми от всякаква демонична сила и го изпълни с Твоето божествено присъствие.
Моля те ти да ръководиш майка ми Йоланта към спасение, изцеление и освобождение. Ами брат Веско, как да стане това? Как Господ ще изпълни дома ни с Божието присъствие? Като застанаме на молитва, ама не 5 минути, повече, 1 час, 2 часа. Ами нямам благодат, бе, брат Петър, нямам молитвено. Колко време се моли? 5 минути. Еми няма за 5 минути да стане. Някои сестри са си вземали от интернет списъка, който ние се молим. Са си го преписали и казват. Немах благодат, защото се молих само за себе си. Изцери ме, благослови ме, дай ми помазание, дай ми благодат, дай ми сила, дай ми това, дай ми това, дай ми, дай ми, дай ми, дай ми. И един ден имаше такъв обичай в 50-та църква на Бачо Киро, във вторник беше, да, вторник е молитвеното събрание, се чуват много гласове, които викат дай. Дай, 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 е така вика. Така вика, сега не съм ходил скоро, нали, от 2-3 години не съм ходил, но те викаха дай, дай, дай. И един ден сънувах сън, че Господ е в църквата и те всички викат дай. И той се обръща към мен и ми казва, превърнали сте се в просеци. Дай, дай, дай. Ами давайте, ще ви си даде, бе, хора. Абе, давайте, бе. Какво искам да ви кажа? Това е молитвата. И тая сестра ми се обажда и казва, брат Петре, при мен стана промяна. Какво? Вземах списък, където вие се молите и почнах. И сега съм ги научила. И се моля, като заставам, да се моля за тия хора, за тоя, за тоя, за тоя, за тоя. И като се моля за тях и изведнъж идва сила и помазание и ме изпълва Святия Дух. Ето го, давайте молитва за другите и Бог ще ви даде. Превърнали сме се на просеци. Дай това, дай пари, дай хубава работа, дай това, дай онова. Давай, давай. Един от тия кандидат, депутатите, оная вечер, така поснах го, чакам новините и той казва, каква е грешката на депутатите. Те отиват в Народното събрание, за да взимат, за да взимат големи заплати, над 5000, 6000 и 10000. А какво трябва да правят? Да дават. Депутатите трябва да дават на народа. И тогава Бог ще им даде и на тях. Да дават на народа, а не да се чудат как да... А, тук има още една бележка. Брата и сестри, да се помолиме за Кристина и Розалия. Явно няма да дойдат. За брат Недялко от Италия и за семейството му. За Лора и Емилия и за брат Юли и близките му. Амин. Извинявай, брат Веско, трябва да си продължа тук, да се прекъснах, но за да има благодат в твоя дом, трябва да застанеш повече на молитва. Повечко се моли. Застани, отдели се от майка ти, по-малко си говорете и повече заставай на молитва. Моли се. Един час стой на молитва, да видим не моли да дойде помазани. Ако се молиш 5 минути... Не става. Верно е. И такива има, които се молят по 5 минути, но Господ ги е изпълнил, но те изпълняват Словото Божие и е достатъчно да кажат само Отче наш или символа на вяра. Но молете се повече, както казва много често брат Христо, помнете бедната вдовица и неправедния съдия. Много често го дава като пример. Нали? Помнете тая вдовица. И накрая съдята каза, ще й отдам право. Викайте към Бога и Бог ще ви отдаде право. Не се бойте.
Така. И да ръководи майка ми Йоланта към спасение, изцеление, освобождение. Молете и цели и мен от всяка болест, немощ, слабост и ми помоли да се изпълвам със Святия Дух, още повече, че с по-голяма сила да се изпълвам Святия, още повече и с по-голяма сила. Освободи ме, Господи Исусе, от всякакви демонични сили. Амин. Същото се отнася и за те, брате. Моли се повече и Господ ще ти изпълва. Моли се повече и внимавай на живота си. И това се отнася за всички и за мен. Внимавайте на живота си, пазете се от грях. Ако някой сте обидели, смирете се, поискайте прошка. Поискайте прошка и тогава Господ ще ви изпълни със сила. И аз имах едно неблагоразумение и аз бех също като него. Исках сила, сила ми дай, сила, Господи, искам сила. Искам да ми дадеш сила. Това съм го казал и пред Бога ми го говори. Искам да ме изпълни със сила малко повече, отколкото мога да издържа. Е, тая глупост съм е казал. И бех на колене и на молитва и като почна да ме изпълва сила и ще да се пръсна, вика, спи! Спри, че се пръскам. И може ли да те изпълни? Ми може. Ма кога ще изпълни? Когато пазиш живота си, когато пазиш мислите си, когато пазиш езика си и тогава нещата, защото Господ иска, бъдете ми святи люди и ние. А, кой може да бъде светия? Еми, вземете и прочетете житията на светиите. Ето една грешка на протестантите. Отвърлят книгата. Не се знае дали всички тия са светии. Светии са, защото няма да ги канонизират, ако те не са светии. Нали искаха да канонизират Ван Гог и Дъно, канонизираха ли ги? Ами няма да ги канонизират, те са еретици. Те са еретици, слуги на Антихриста. Няма да стане. Светии са. Четете и поддържавайте на светиите. И така ще се молиме за Йоланта, ще се молиме за брат Веско, но пак ви казвам, пазете се от греха. Не може, ами Бог е милостив. Ами да, Той е милостив, обаче аз ви казвам, не се церемони Господ. Разболя се един пастир, много тежко болен. И Господ ми даде сън. Заведе ме, пана ме за ръка и ме заведе, отвори вратата и ме потна в хола. Аз съм ходил в този рак. И аз влезнах вътре, една такава маса, тялото му на масата има отрезана главата. И вътре страшна смрад. И аз побегнах, блъснах вратата, излезах навънка, ангела стои пред вратата и ме пита: защо бягаш? Бягам, защото страшно вони и аз не мога да присъствам там, където има грях. Греха вони. Разбрали ме, брат Веско, разбрали ме, братко и сестро. Където има грях, Господ не може да присъства. Дойди, Господи! Изпълни дома ми със сила, ама в този дом има грех. Почисти си греха. В този дом има икона на Ван Гог или на Петър Дъно. Не може да влезе. Или има нещо друго, което Господ не е одобрил. Очистете домовете си от идоли. Господ изтреби израелтяните, масово ги изтребаше, заради това, че бяха напълни къщи с идоли, най-различни идоли. И колко пъти говориме сега за тия петолъчки, разберете ме, петолъчката, която е нагоре с трите ъгли, означава човечност. Така твърди
Леонардо да Винчи. Обаче, когато обърната надолу и двата рога са така, означава служение на сатаната. И не може в домовете ви петолъчки, на дрехите ви петолъчки, на децата ви петолъчки, на обувките ви черепи и кости. Аз се радвам, имате много поздрави от сестра Сашка. Спомняте ли си от Булина Ливада? Майка на Сандра. Сандра се разболя от рак, помните ли, беше остригана. Сандра е жива и здрава. Сандра е жива и здрава. И Сашка ни поздравява. Но когато отидахме от тех, влезнахме вътре, едно одеяло и отгоре един толкова голем череп и кости. Абе, Сашке, какво е това, бе? Ами, вика брат Петре, това е знамето на пиратите. Ама ти твоите деца пирати ли ще ги правиш, бе? Веднага взимай това от дявола и това е юрган и на баклука на къса и го фърли. И тя го взима и го изфърли. Ето, идоли в домовете. Череп и кости завивате децата си. И оле, детето ви е болно. Ми ще е болно, разбирате. А не смеете да сложите Света Богородица до Ели, едно кръстче там до леглото на детето ви. Да не погледне към кръстчето. Очистете домовете си от идоли. И това се отнася и за мене, разбира. Добре, почваме да се молиме. Напред на времето ще се помолиме и за тия. Така. Но това е, брат Веско, пазете се от греха. Не може Господ да присъства там, където има грех. Най-различни видове грехове има в този свят. Една лъжа. Лъжците няма да наследат небесно царство. Една кражба. Това може да мине, нали, от мене. Нали, може ли касиерката в магазина изгрешила и ми взема 10 лева по-малко пари. И аз се върнах и казвам, госпожо, имате грешка. Каква грешка? Каква грешка? Ами, връщате ми 10 лева повече. А, така ли? А, извинявам. Еми, да си отваряла очите. Турости 10 телави си ги занасаш дома и викаш, Господи, помилвай ме, обаче Бог няма да те помила. Ще кажа 10 телава, а тия 10 лева, защо ги прибра? Ами на тая жена касиерка не ме да изядат парите вече и тя трябва да извади 10 лева да ги сложи в каса. Това ви го казвам като пример. Като пример. Имате грешки. И интересно е, че на мене няколко пъти ми правят такива грешки. Искат да ми, дявола да ми провута пари такива да ми да взема тия. А, защото някой братя па ми казва, абе той Господ се грижи, вика за тебе, не се притеснявай. Той се грижи всичкото, всичката храна е негова и той взима от тази храна и ти дава. Не е верно това. Това е номер на дело. Да се съгласиш да хитруваш. Кажи, Мари. Искам да предложа Краси. Отдавна не е идва. Малко по-силно, защото... Краси от Люлин. Красимира. Да. От Люлин. Красимира да се молим за нея, да дойде и да я доведе. Тя беше болна, стинала вечно. Да, добре. И за Влади, който стана миналата седмица, да се молим Бог да го освободи от този демон, който го тръжка. Добре. Аз предлагам също се обади Ради за майка му, той може да ми се сърди, но вие знаете ли защо ми е намалял слуха? Защото Ники, пастир в Божия църква, ми се обади по телефона и сега
Вие знаете, че става проблем, се вдига даже целия свят за синдрома Хавана. Знаете ли какъв е този синдром? Обажда се по телефона и ти пускат такъви звуци, че те удрява в главата. И маса хора, служители от Европа и от Америка имат проблеми с слуха и с равновесието. И аз като вземах телефона, кажи Ники, и значи все едно ме удариха тук, чух по главата. Бам! И аз ще и да падна. Обадих се на моята шеф и там, и тя веднага дойде, вземаме, отидахме при невролог, разказахме му каква е работата и той казва, ясна ми е картината. Ясна ми е картината. Ето ти, той извади ето тук, защото и на него са му правили същия номер си. Извади от джобчето си един блистер с едни червени малки хапчета, ще грееш на четвъртинка и ще взимаш на ден по едно и лека по лека ще се възстановиш. Каква е била задачата? Да ме убият и да ме оглушат. И като ме оглушиха, аз не знам дали Ники е имал съучастие в тая работа. Обаче наскоро след това Ники се разболя и почина и го погребаха без да разрешат на родителите и на децата му. Той има 6 деца. Да го видят почина. Погребаха го с затворен ковчег. Не знам, може и с други хора да са ги правили тия номера. И сега ми се обажда ради. И същата работа. Може ли, говорих и аз му казах. Брат Петър, може да дойдем при вас, искам да се изповядам и майка ми да се изповяда и да се помолим и за нея. Викам, може, заповядай на нашите събрания, ще се помолим и за майка ти, изповядайте си и ти и майка ти. А сега може ли да се помолим и за майка ми? И аз му казвам, ама сега нали трябва да се изповядате, па тогава ще се молим. Не, не, айде да я чуеш. И тя като изпищя по телефона, абсолютно същия удар по главата ми. Същия удар, втори път. Аз не казвам, че те са, но те ни следат говора. Телефона ми се послушва, казвал съм ви. Говорим с брат Лазар. По телефона говорим. Но аз сънувам сън, че моят телефон е свързан с руското посолство. И когато някой ми се обади, там има двама дежурни и един от тях дига телефона и ни послушва. И му казвам на Лазар, телефона ми се послушва. Глупости. Кой ще се занимава с тебе? Ако искат да те ликвидират, е отсреща от един прозорът, един снайперист ще те цели, вика в челото. Вика, може да не може да цели. Как така може? Нема да ме оцели, защото като ме цели, преди да дърпне спусъка, ангела ще ме удари ръката и той ще отрепе, че той е над мене. А, бре! И си говорим. И в това време някой ни прекъсва по телефона и казва: Канчайте на конец! Какво е това? Канчайте на конец! Верен ли е съна, че телефона ми е свързан с руското посолство? Верен ли е съна, че една толкова голема ръка ми в една телефона ми свързва и с прозорите? Верен ли е съна, че в болницата отивам и една лекарка вика, дай си телефона. И аз си дадох телефона и там едно коче за бокулки, тя го хвърли в кочето за бокулки. Разбрахте ли ми? Его сега, той е удар от тая. Вяо, тя писна и аз затворих това. Господ да ги смъмре. И какво хубаво, като ме оглушите и като ме уморите, какво ще стане? Ще победи атеизъма, така ли? И вие ще станете светци. Ами няма да станете. Ма няма да станете, бе хора. Аз знам защо ме послушват. Защото, когато им казах, че Бог ще натрупа радиацията на главите им, веднага, това беше 86-та година, 26 март, спрете да облъчвате активните християни и да ги храните с изотопи, защото Бог ще натрупа радиацията на главите ви. И веднага след два дена
ми вика Румен Николов, Държавна сигурност. Ти ли си новия пророк, бе? Ти ли си новия месия, новия пророк? Какви радиации, какви глупости говориш? Викам, ще поживеем и ще видим. Точно след един месец стана Чернобил. Точно след един, на 26-ти, аз оттам го помня. 26. На 26 април. А на 26 април 81 година, нали, 5 години преди това, ме събуди Святия Дух и ми каза: молете се за Украина и Русия. И това е записано в една брошурка и сестра ми го е намерил. Виж тук какво си писал. На 26-ти молете се за Украина и Русия, и на 26-ти гръмна Чернобил. И когато го казах на Бачо Киров да се молиме за Украина и за Русия, имам откровение, Господ ме вдига на разпет и петък ме вдигна и каза: иди и преди да се молят за Русия и Украина. И там се обади. Ха! Ние оправихме България, сега ще се занимаваме с Украина и с Русия. А я не ни занимавай с тия комунистически работи. И после като слизах там по стълбите, отдолу се обадиха някои, ето, ето слиза по стълбите болшевишки агент, комунистическо куче. Казвам го пред Бог. Аз съм комунистическо куче, защото съм ви казал, съм казал на хората: молете за Украина. Защо? Защото от тогава има план. План да бъде съсипана и унищожена Украина. План. И този план започна с Чернобил. И ние не знаем какви са плановете на тия. И тогава тия го знаят. И те го знаят, руското. И не само това. И за други неща съм им казал кой има да им се случи. Какво ще им се случи? И вие знаете, нали, чухте за земетресението в Турция. Нито го знам, нито го... Първият удар ще бъде в Западния парк. И ние си помислим, че тук нашия Западен парк нещо ще има разправи политиката. А после като прочетах, парка на Сирия се нарича Западния парк. Там е парк от вили, реки, трите реки, Авана, Афара, Завоя на Тигър. Е там и всичко се напоява, там е градини и там ги удари. И сега 66 000 са загинали, 69, 69 и 700, обаче аз вярвам, че това, което чух, това е истината. 100 000 си загинат от един удар. И загинаха 100 000 от един удар. И сега може да ми кажат там братовчедите, им викаше, от Държавна сигурност: ама на тебе може дявола да ти е казал тая работа. Дявола не може да стане бъдещето. Дявола знае настоящето. Той може да прави най-различни такива програми за унищожаване. Освен това, искам да го чуете това и да го знаете, защото аз знам, че за това ме мразят. Аз видях по телевизията, когато в турския парламент стана един депутат и каза: Аллах е приготвил страшен удар върху Израел. Аллах ще порази Божия гняв на Аллах, сега ще се изсипе върху Израел. И както говореше, падна на земята. И краката му е така вираха нагоре. И на другия ден съобщиха, че го закарали в болницата и той е умрял. И сега той, Ибрахим Рамзи, го чух, когато каза: сега ви пратихме 3000, обаче следващия път ще ви пратиме 30 000 и тогава няма да може да ги свалите. Ще ви изтребим! Ще ви изтребим! Какво пише в Божието Слово? Захария. Прочетете пророк Захария. Израел ще стане светило. Околните народи слава. Ще ги изтребат ли? Нема да ги изтребат. Нема да стане. Нема да стане. Сега
Аз разбирам, аз също съчувствам на тия деца, жени, които нали, страдат в Газа. Ама пише в Газа. Газа ще бъде изравнена с земята. Не съм писал аз Библията. Намерете Газа по това конкорданца и вижте. Газа ще бъде изравнена с земята. Защото робът и какво търсят там? Добре. И така да се молиме. Ще ми простите, че не мога да стоя прав. Ще се моля така. Седнал. Ще си изправя за малко. Ще се молиме за Йоанта, ще се молиме. Брат Веско, моля ти се. Аз те разбирам, ти ходиш може би и в други църкви, носиш ги тия бележки, надяваш се на молитвите на хората. И Господ изпраща при тебе твой ангел и ангелът те намира в грях. Нищо няма да стане. Искам добре да ме разбере. Целият свят да се моли за мен, ако аз съм в грях, няма да стане. Защото Бог знае всичко. Вие знаете, защо умират, вика евангелски пастири. Има една книга. Защо умират евангелски пастири? И аз чета. Един много известен американски пастир се молиха за него 150 000 души и той умря. Защо Бог не чу молитвата на тия 150 000 души? Ами няма да я чуе, защото той евангелски пастир е в грях. И 150 милиона да се молят за него, за Бога няма никакво значение. А само той да се помоли и да каже, съгреших, изкривих Божието Слово, проповядвам лъжа, проповядвам, че тия са идолопоклонници, православни и католици. Само ние сме прави. Само ние сме прави. И сега ми някаква книга ми подариха, някой ми я даде там. И аз се занесах, отварям книгата и пише там. 1848 година, нали, Елена Вай там и кой беше другия, проповядват, че идва Исус Христос. Идва Исус Христос. И в Америка всички се обличат бели дрехи, текстилните фабрики произвеждат бели ризници, бели ризи, и се качват на покрите и чакат, датата е определена. Обаче Христос не идва. И сега той е много известен. Агоп се казва, такъв арменец, знае 5 езика. Написал е не знам колко много книги. И той пише в тая книга. Аз само това отворим. Какво е станало тогава, брата и сестри? Тогава Исус Христос е влезнал в светая. А в Светая Светих ще влезне в еди коя си дава там някоя друга дата. А до тогава бе, професоре, до тогава Исус къде беше? До тогава през тия 2000 години Исус къде е бил? 1984 години, 80 и коя беше? А не, 48 година, къде е бил Исус? Къде е бил тогава? Какво пише Божието Слово? Възнесе се и седна отдясно на Бог Отец, отдясно на силата. Там е, в света Светих е. Нема да влиза. И ето го, това и тая книга ми я носите и аз я слагам от дома и дома има една еретическа книга. И пак я забравих, хора, ден ще да я носа на цяло и я забравих. Да я сложа в печката и да изгоря. И вие ще кажете, ама той човек е учен, интелигентен, 5 езика знае, познава много цитати от Библията, може да познава. Обаче не може и да говори лъжи, за да угоди на някого. Да угоди на някого. Разбрахте ли ме добре? Бог иска от нас да държиме Божието Слово, независимо кой го говори, независимо кой е, патриарх ли е, владика ли е? Епископ ли е? Пастир ли е? Знаете колко пастири говорят за четирите синове на Дева Мария? Лъжа! Лъжа! Сатанинска лъжа! И го говорят от амбона и не се притесняват. Еми, тия пастири няма да ги пусна в къщата си. И ако някой от вас го вярва,
ама нема да ви чуе Господ. Това е хула и безчестие на Исус Христовата майка. Това е хула и безчестие. Защото в момента, когато ангела каза на Дева Мария, ще зачениш, ето Святия Дух е върху тебе, тя вече е заченила. И няма друго зачатие. Няма друго. Лъжете, пастири, чуйте ме. Всички пастири, които говорите, че Дева Мария е родила още 4 и 5-6 жени, 5-6 дъщери, сте абсолютни лъжци и ще се намерите в ада. И Иван Бабулев е имал откровение, че Господ Исус Христос му казва, в ада има един специален кръг за пастири. Това са пастирите, които изопачават писанието му и говорят лъжи. И Библията не се церемони, като казва, оня, който говори лъжа, няма да влезне в Святия град. Няма да влезне в Небесното царство. Няма да влезне. И запомнете го това. И ако чуете такива, излизайте и махайте се оттам. И ги слушайте. Те изпълняват друга поръчка, не на Исус. Поръчка на други, които искат да съсипат църквата. Които искат да развратат църквата. Бягайте от тях. Добре, да се молим. Дали ще ми простите пак, че ще стана малко и по-ще седна, защото ме наболява в краката. Кажи, брат Христо, ще предложи нещо. Да споменем за мир Израел и Йерусалим, Киев, Украина и милост за България. И за мир в България. Бог да опази и за нашите управници, Бог да ги вразуми, да благодарим на Бога, че има такъв празник като 24 май, за да обедини българите. Аз вярвам, че на този празник се обединяваме като народ. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че пак си събрахме в Твоето име. Прости ни, Господи, ако нещо съгрешаваме в нашите разсъждения и ни пази да не би от ревност, да се превърнем в мразещи християни и това да не бъде. Но ни помогни, Господи, за ония, които са в особено утеснение. Молиме те за сестра Розалия и за Криси. Освободи този дом. Развържи този дом от това проклятие, от това демон, който я разиграва, измъчва и тероризира. Господи, смили се за Кристина. Моля те, разкрий ни причината. Молиме те и за дома на брат Веско, за майка му Йоланта, и Сирия напълно я възстанови и този дом да бъде очистен, освободен и изцелен напълно и самият брат Веско го изпълва и със силата на Святия Дух и му дай сили преди всичко да се противи на всякакъв вид грех. На всякакъв вид грех. И особено и ни пази от духовната гордост. И те молиме за домовете на всеки един от нас, и моя дом, и домовете на братята и сестрите. Ако има нещо, което е идол, което е мерзост пред лицето ти, помогни ни да го изсвърлим. Откривай ни го и ни давай сили да очистим домовете си. За да бъдат домовете ни пълни със Святия Дух, както предлага брат Веско. Молиме те, Господи, за мир в Израел. Ние знаеме, че ти ще ги защитиш, ще ги опазиш, защото си по-силен от всички. Но те молиме, Боже, да спре това безумие и в Украина. Ето, там ми се обади от Харков един брат Борис и каза, молете се за нас, за нашето събрание. Наши брати и сестри в Харков са обстрелвани. Тие хора, Господи, нито се занимават с политика, нито искат да управляват, нито да командват, но там гинат деца, жени и старци. Също те молим и за другите огнища на война, където има по света. Това не е Твое дело, това е дело на Сатаната. Той е, който предизвиква тия войни и хората да се избиват, защото Ти го казваш, Исусе, управниците и царете на народите мислят зло.
мислят за войни, вие не дейте тъй, защото Господ не мисли за войни. Господ мисли за мир. Господи, ние те молиме и за България. Упази България. Ето, предстоят избори да бъдат избрани достойни граждани на България, които не се страхуват да говорят истината. Да не бъдат, както народа казва, мекерета на тия или на ония, но да бъдат българи и да кажат истината в очите на управниците и на народа. Молиме те да опазиш свещениците от сребролюбие. Молиме те за свещеника в Долно Камарци, Господи. Ето хората роптаят. Иска по 50 лева да освещава паметниците на покойниците. Моля те, Господи, да го изобличиш. Никъде в Библията нема ти не проповядваш да се освещават гробовете, а да се освещават човеците. И ти говориш за въросаните гробища, че отгоре са белосани, красиви, а отвътре са пълни с мъртвешки кости. Това е лицемерието на фарисеите. И затова те моля, Господи, той е свещеник. Хората негодуват, роптаят, говори му лично на него, да се опомни, да се свести, да внимава какво прави и какво служи. Молиме те за всички пастири евангелски, които проповядват лъжата, че твоята майка, Света Богородица, е родила още 4 синове и няколко дъщери. Лъжа, която се проповядва от евангелските амвони. И ние те молиме, тия, които ги проповядват, затвори им устата, запуши им устата, Господи, да не говорят тая ерес и тая лъжа. И ако има и други ереси, изобличавай ги. А и нас ни предупреждавай да внимаваме какво говорим и за какво се молиме. Молиме те сега, мини, от глава на глава, от сърце на сърце. И със силата и благодата на Святия Дух, изцелявай ни, Господи, премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай бъбреци, изцелявай кости, стави, мускули, кожни заболявания, артрити. Молиме те, Господи, за майката на тая сестра. Има кашлица и за баща Йордан, който има подагра. Моля те, Господи, тая подагра да го остави и той да може да си ходи. Махни болките от ръцете и краката му. Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, също молихме се за сестра Розалия и за Кристина, но те молим и за брат Неделко и неговия дом в Италия. Смили се на тях. Господи Исусе, молим те за Лора, която не е добре. Моля те да изцелиш гениталите й, да изцелиш кръвта й. Молим те и за Емилия, изцели краката й. Милост за брат Юли, Господи. Ето той желая да кандидатства, но го пази, Господи, да не кандидатства нещо, което е окултно и така да погуби душата си, да се занимава с неща, които не са угодни пред Тебе. Молиме Те за неговите близки, баща му, баба му, дядо му. Помилвай ги, Господи, смили се на тях, Исусе, Сина Давидов, слава да бъде на името Ти. И сега те молим за тия наши брата и сестри. Господи, помилвай ги, ти ги познаваш. Молим те за Антония, която е парализирана в Кюстендил, и за майка Виолета. Помилвай ги, Господи, смили се на тях. Милост за Мариано Търново. Молим те за брат Владимир, освободи го от този зъл дух, който го
преследвай го, мъчи. Молиме ти за Кирил, брат му, освободи го от хазарта. Милост за Петя, дъщеричката на стата Минушка, автоимунно заболяване, Господи, но те молиме първо привлечи към себе си да повярвай, ти си готов да я освободиш от това автоимунно заболяване. Милост за Иванка и Ради от Гърция. Той обеща, че ще дойдат днеска, но може и да не знае къде се намираме. Молиме те за брат Павел, който е на легло след операция на гръбначния стълб. Господи, ето изложи го там лъжлив дух и му каза след тая операция, ти ще проповядваш и Бог ще върши големи чудеса чрез теб, а вместо да бъде и царен го прикова на легло. Молиме ти за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Милост за Панталей и Теменушка и защита на сина им Христо. Милост за Тервел. Милост за Елио от Герман. Господи, освободи я, защити я. Моля те, тя е сираче. Господи, ти си баща на сираците. Милост за Виолета, освободи от дрогата. И спаси я и докара я до покаяние. Милост за Красимира, Господи, освободи я от алкохола и цигарите на брат Явор. Благослови брат Явор и целият му дом, Господи, пази ги от лукавите сили, благославяй ги, пази ги по пътищата, бъди с тях, те са там някъде на село. Молиме ти за Снежанка и Онита, никаква вест нямаме от тях за брат Петко, живи ли са, здрави ли са, болни ли са. Милост за сестра Любомила, освободи я, Господи, напълно я освободи. Милост за Петрана от Стара Загора, милост за Наделин, освобождени и спасени. Милост за Калинка и цари кръвта и Господи. Милост за Анелия, освободи от дух на страх. Мило за Герген, освободи го от дископатията. Мило за Атанас, освободи го от шизофренията. Мило за Герган, болки в краката. И цели го и помилвай го. Молиме ти за това момче Даниел, съчупен шести и спукан седми прешлен. Господи, ти си мощен и силен да направиш да зарасне прешлена му. Ето аз съм свидетел как зараснаха крилцето и крака на едно гълъбче, което го вземах в един кашон и му зарасна и крачето и чупените кости на крилото и то хвъркна и отлетя. Молимите за Димитър и Костадин, обладани за освобождение на слаб. Молимите за Христо от Бургас, самопроклина се. Има камък в бъбрека, сигурно много го боли. Милост за сестра Желязка, милост за Мартин, с мултиплена склероза, майка му от Силистра и майка му, и двамата са от Силистра. Милост за Иванка от Димитров град. Не чува. Господи, помилва я. Милост за Елена и тримата и сънове, полни от шизофрения. Милост за Калина с висококръвно, пулс, задух, немощ, осложнение на слуха в лявото ухо и главоболие. Смени се за сестра Калина, Господи. Милост за Васил и Иво, освободи ги от алкохола. Милост за Пике и Симеон и за Мартин, освободи го от наркотиците. Милост за Борислав от Ботонец. Освободи го от депресията и защити го от магьотиците. Милост за свещеник Мариан от Добрич, защити го от магьотиците. Милост за Бойка Колева и Цария и пази от отклонения. Милост за Десислава от Червен бряг. Милост за брат Митко от Чинтолово. Милост за Ирина, деменция. Милост за Роман от Димитров град, болки в кръста. Милост за Стефан от Германия, болки в костите. Милост за Елизабет
за спасение и освобождение от безсъни и депресия. Милост за Йосиф, Хилда и Селма в Израел. Господи, смени се за Йосиф. Възстанови движението на лявата ръка и левия крак. Милост за брат Иван от Чурек и цялото му семейство и за сънима Георги. Милост за сестра Елена от Сливен. И благослови Анжелина да се върне при мъжа и децата си. Милост за Милена. Господи, благодарим ти, че е освободил от депресията и от страха. Милост за сестра Верка Висококръвно, Първолета, Димитър и Симеон. Милост за сестра Гинка и внуците и Димитър Божидар и неговата съпруга. Милост за Кичка от Хасково, милост за Русица, за изцеление, за Йонка, за женитба, ангел за работа. Милост за брат Митко Царски и за Митко Шишко. Милост за Тане от Пазарджик. Изцеля и укрепи здравето й. Милост за сестра Здравка от Божурище и цели слуха, зрението и кръста й, за дъщеря Яна и децата й, за Жоро и семейството му. Милост за сестра Цецка, за благословение и защита на стъка и цветелина и чедата й за спасение. Милост за брат Димчо, за смирение, търпение и целение и защита на Гергана. Милост за Неделин, съпругата, дъщерите, зетюди и внуците. Милост за Тошко и Снежана, за благословение. Милост за Снежана, има болки в китките. Господи, изцели китките на ръцете. Милост за Ночето, за изцеление и благословение. Милост за Ваня, изцеление на очите. За Димитър и Красимир, освобождение от цигари и от алкохол. Милост за брат Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му и детенцето му сега. Благослови ги и пази ги от всяко зло. Милост за Петю, Небена и семействата и на брат Илия. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стефан, Елиса, Димитър, Емануела. За благословение и спасение. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украина. Милост за Русия и защити братята и сестрите в Русия. Милост за Гергана, Мария, Илия от Герман. Милост за Катя, Деян, майка му и майка и в Германия. Милост за Иван от Мрамор и сестра Юли от Плевен. За сестра Васка, дъщеря и внучката й. За Александър, Ани, семейството и родствениците й. Милост Господи за Мария, изцели я от Русе, изцели черния дроб, изцели Господи и стопи туморите образования по тялото, да изсъхнат и скорен в името на Исус всички образования и тя да бъде изцелена. Милост за Йоанна и Кирил, за Богина и семейството, за Цветан Павлов. Милост за Светлин, дома, чада и родители. Милост за Бойка, дъщеря и зето и внуци. Милост за сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, Виктория и родственици. Радостинка, дом и чадата й, Явор и семейството му. Ели и Сашо, Ваня, Явор, Радка, Красимир и Доротея. Данчо, Красимира и Доротея, Данчо и семейството от Тревит, Виктор, дома и чедата им от Видин, Сенка, Емил, деца и внуци, милост за сестра Петка, дъщеря и внуци в Добрич, Илия, Вяра, Ала и Михаил, милост за сестра Галя, дъщери и внуци, зетюве, милост за Сашо и Цецка от Горна Оряховица, Сашо и Цецка от Горна Оряховица. Милост за Тодор Мачканов и семейството му, за Томи, Караколе, Теодор, Самуил и сестра Вяра. Милост за сестра Стенка, съпруга и децата им. Брат Петър и Милка и децата им. Брат Панчо и семейството му. Свещеник Стефан и родственици. Методи
от Америка и семейството, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семейството и българите в САЩ, Калинка Ковачева Баля и Веселин и българите в Далас, Хавина и родственици, Янка Христова и българите в Германия, Райна и Саша и българите в Канада, Коста и семейството му в Германия, Елена Христо Емил Куличеви, децата на брат Димитър Куличев, брат Колю, съпругата и петте им деца, Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, Маргарита и дъщеря Ана, сестра Роса, деца и внуци, Живка, Жовка, Илия, Мариана и Ана от Илия, Мариана и Ана от Правец, Стойна, Пламен, Димитър, Атанас и Димитра, мои родственици, Иван, Емил, Георги, Пламен, семейството им, Рахила, деца и внуци, Никола, Добринка и семействата им, Виолета и съпругата им, сестра Емилия, Домчо, да и внуци, Виктор, Натка и родителите, брат Юлиан, брат Юлиан от Благоевград, баща, дядо и баба, молихме се. Брат Валерий, съпругата му Юра, тримата им синове, снаха им и внучето им в Германия. Виктор и Станка, Данка, дъщеря Мила и внука и от Ямбол. Димитър, Полина и семействата им, Ана, внук Тодор и Кери, сестра ми, Иван, Ваня, Валентин от Самоков, Северина, Георги, Калоян и Божидара от Пазарджик, Кина, Кирил, Иван, Хари и децата им, Радка, Георги, Надка, Рая, Наско, Деси и сина им Михил, Германия, Виолета, Сърка, Стоян, Веско, Лазаров, от Шумен, Тихомир, от Варна, брат Георги Секов, Ясен, Стамен, Славянка, Калинка, Кирил, Станка, Сашо, от Другба, Георги, съпругата им и сина им Пламен, майка Мадлена, баща Николай, сестра Десислава, брат Стоян и Ели от Германия и трите им деца, брат Кръсто и семейството от Кисара. Господи, ето той е кандидат за народен представител. Ако е волята ти, нека да го изберат, ако не е, да не погине душата му. Молиме ти за Валентин и Десислава от Кисара. Господи, благодари децата им, те нямаха дълго време деца и сега Ти си ги надарил, благослови ги, молим ти за Степан, съпругата му и сина му Герасим от Макосево, молим ти за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, молим ти за свещеник Константин, молим ти за Димитър Иванов и съпругата му Калин Михайлов, Даринка и семейството им, Степка и Юдарай от Кипър, пастир Румен, Таня и Давид от Кипър, за благословени и спасени, Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление, свещеник Димитър за изцеление, съпругата му Станко и Кирил от Чикаго, за брат Тодор, благословени една дъщеря му, за Парижко от Винин за защита, Ники Павлов на Цецка за защита и спасение, Светелина за благословение и майка и Валентина, за сестра Желязка от Троян, за изцеление на внучетата им, 8 годишно и 7 годишно, не могат добре да говорят, слава да бъде на името ти. Господи, останалите ги вдигам пред Твоето лице и те моля да ги благословиш и да ги промилваш. Всички записани в тия два списъка.
Помилвай ги, Господи, смили се над тях и заедно с всички останали, бъди между нас, пази ни, ръководи ни, помагай ни и всички други брати и сестри, които ни слушат около 9000 абоната по целия свят ни слушат, Господи, моля те да ги благословиш и това, което е необходимо да се запечатва в сърцата им и да ги опазиш. И всички тия 9000 абоната заедно с семействата им и другите, които слушат, опази ни до края и да опази вярата. И всички до един да бъдем в Небесното царство. Алилуя! Заедно с Тебе, заедно с Твоята Майка, Света Богородица, заедно с светите апостоли, заедно с светите братя Кирил и Методий. Алилуя! И с всички свети, опази ни да опазим вярата до край и да наследим тези чудесни обещания, които Ти си дал на всички ония, които вярват и Те обичат и Те следват. И ни дай сили да устоим до край на всички съблазни изкушения. Слава да бъде на името Ти! И сега желаеме да завършим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избрави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и е ратна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му веще има край и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин! Може да седнем, ако има някакво видение. Само за това, дето говори, лъжите, които изговарят по Божията майка, по адрес на Божията майка, лъжите, които се изговарят от лъже пастири, припомня се за кой път стиха в Откровението, последната глава, че вън са лъжците. Ще? Вънка са лъжците. А, вън са. Нека чуят пастирите, които говорят против майката на Господ Исус Христос и лъжат.
че тя родила още 4 синове и много дъщери, че няма да видят лицето на Бога. Въпреки, че може да бъдат отлични оратори, няма да влезат в Небесното царство. Защо? Защото лъжат! А тия, които лъжат, няма да видят лицето на Бога. Защото лъжат! Сега това го казвам с болка. Сестра Спаска, с нея се познавахме много време. Тя идвала в моя дом, аз съм ходил в техния дом. Познавам дъщеря й, познавам зети, познавам ги и заедно бехме пред Родопите. Една година ходихме там на почивка в Родопите и обикаляхме по селата. Ревностна сестра. И тя дойде от дома, изплака и каза: брат Петър, ти си ми като баща. Аз съм болна от рак. Ще се хвърля от 8-ми етаж самоубия. Какво да правя? Покай се, ми сестра. Какво да се покая? Ма ти си написала и си издала Библейска лига, не знам колко хиляди нови завети. И в тия нови завети, кой ти каза на тебе да пишеш? Защо не ме попита? Защо не ме попита да пишеш? Апостол Яков, брат на Исус Христос. Апостол Юда, слуга, брат и брат на Исус Христос. Откъде? Ама то го пише, ама къде го пишеме, сестрове? Ама къде го пишеме, що не ме попитаме? И за съжаление, сестра Спаска си премина. Молихме се за нея, но вися, хората пише го, а на кръста беха майка му, Мария Магдалена и Мария, и Мария майката на Яков и Йосия. Ето пише го, не е майка му, не е майка му, бе, пастири, прочетете Библията и вижте какво пише там. Това е лъжа, това е масонска лъжа, лъжа. Дева Мария си родила 5 синове и не знам колко дъщери ми. Той е бил старец и сега прави се до некъде. Светия Синот е забравил някакъв филм, филм на Исус някакъв, в който Йосиф е на около 30 години, млад, хубав, с черна брадичка и Исус е на 10 години и той му казва: синко, е така, нали, с рендето там работят и Светия Синот е забравил. Такъв ли е бил Йосиф? На 30 години ли е бил? И старец? Старец? И освен това, тя му е роднина. Но обаче, защо я взема той? И една сестра ми се обажда от Стара Загора. Еми брат Петър, той Исус, защо не е казал на народа, че той Йосиф не му е баща? Ами защо? Питаш, сестро. А помисли ти защо? Защото ако беше казал първо, нея щеха да я убият с камъни, а на него нямаше да му позволят да влезне в храма. Защото щеха да го убяват, нали? Как така? Как така е станала майка на Исус? Но хората не могат да го... Его, пише го тук. Другата Мария, същата Мария Яковова, освен това, ако Юда беше... Апостол Юда беше брат на Исус, той щеше да се казва Юда, какъв? Йосифов. А той се казва Юда Яково. Не се казва Йосифов. Те заради брат му. Заради брат му му казват Яково. И така че ние, нали, говорили сме, те са му някакви на Йосиф, са му внучили, са там по... Той, нали, той има две дъщери, едната е Мария, едната е Цовия, от едната се ражда там Заведевите синове и от друга, от тая Мария се раждат тия четирима брата. Те нямат нищо общо с тая Мария. Обаче тия гърмати,
Сега, брате и сестри, по телевизията на брат Белев. Сега ще разгледаме посланието на апостол Яков. И аз ще ви кажа, кой е този апостол Яков? Това е брата на Господ Исус Христос, който е роден от Мария, майката на Исус. Стефан Димитров, покай се, чуй ме! Няма да влезеш в небесното царство, ако гърмиш от Амон и казваш, това го е родил Дева Мария. Яков не е роден от Дева Мария. Юда не е роден от Дева Мария. От Дева Мария е роден един. Един. И той се казва Исус. И друго нещо. Продължаваме да ги говорим и тия неща. Да ги гърмиме. Да чуят и глухите. Проповядва се от Амона. Мария не е майка на Господ Исус Христос. Тя не е майка, има такава ерес. На Нестори. Тя е родила само човека Исус, но тя не е майка на Исус. И има Божие Слово в първа глава от Лука. И там е записано. Елисавета, която не знаеше, че Дева Мария току-що е забременяла, дойде и я поздрави и Елисавета се изпълни със Святия Дух и Святия Дух изговори от устата на Елисавета. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Това са думи на Святия Дух от устата на Елисавета. И хората, които говорят, че Мария не е майка на Господ, хулят Святия Дух. Той е грах, няма да им се прости. Нека да го запомнят. Всички, които говорят, че Дева Мария не е майка на Господ Исус Христос, хулят Святия Дух. Пише ли го ви? Пишем. Тогава? Добре. Има ли друга? Искаш да кажеш нещо? В днешния ден се отбелязва свети Карп от 70-те апостоли, да, и свети Георги Софийски Нови. Нови? Да, в днешния ден. Сега искам да ви кажа, че свети Георги, не новия, първия свети Георги, е изгорен на кладата по същото време, когато Жана Дарк са изгорили на кладата в Франция. Първо са я обвинили, че тя е блудница. Църквата поискала да бъде проверена дали е блудница и се оказа, че тя е девица. Тя е девица. И въпреки това я осъждат Жана Дарк. Бог я употреби, за да спаси французите от напаста на англичаните. И разбиха англичаните. И по същото време, кой е той, който осъди Георги Софийски на кладата? Сатана! Кой осъди Жана Дарк? Ми Сатана използва човеци. Използва човеци. И сега не е така, ами Господ я осъдил. Не я осъдил Господ. Вие представяте ли си Исус да осъди некой него служител, верен служител, да го осъди на да бъде изгорен на кладата? Така че, ако имаш да прочетеш нещо за свети Георги Софийски Нови, нека да знаеме, да знаеме и да уважаваме светиите си. И си купете по една жития на светиите и като си приберете, отворете и прочетете. Все нещичко по-добро ще намерите, отколкото да слушате такива проповедници, които говорят фантасмагории и говорят неверни работи. А такива проповедници, не дейте да ходите да ги слушате, защото ставате съучастници в техните дела. И свети, кой беше Иерусалимски? Кирил. Кирил Иерусалимски казва: ако някой християнин чуе, че епископ или митрополит изопачава писанието и проповядва ерес, и мълчи и не му каже, той става негов съучастник.
и колко хора слушат та дело, Педицатната църква да гърми, да говори против Дева Мария и си мълчат, защото може да ги изгонят от църквата. Ви да ги изгонят, ама Господ ще ви намери друга църква. Вие може да организира от вас истинска църква. Така че не се страхувайте, говорете истината, не се плашете, не бойте се, Господ е мощен и силен да ни защити и да ни запази. Ама ще ви изгорят от тук, ами да ни изгорят, от тук ако ни изгонят, ще ни се отвори врата на друго место. Тая е от тук. Ако некои има желание, утре тук, на това място, в същото зала се събират хората на покойния брат Величко Велев, може да идвате тук, ако искате, ако има тук близки, някои живеят в Слатина, може да идват да слушате тук тия брата и сестри, нали, аз го познавах брат Величко, старая се да проповядва пълното и чисто Христово Евангелие. И така да завършим, ако нямате нищо против. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. На всяко място, където се призовава Божието име в град София. Амин. В цяла България, Амин. И по лицето на целия свят, Амин. И Божия мир да бъде в Израел, Амин. В Украина, Амин. Да стане мир в Украина, Амин. Мир в Русия, Амин. Мир в Египет, Амин. Мир в Израел, Амин. Мир в България. Амин. Господи, опази България от катастрофални наводнения, Амин. От катастрофални земетресения, Амин. От градушки, Амин. Господи опази ни, Амин. Слава да бъде на името Ти, защото си мощен и силен да ни опазиш от всякакво зло. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в Тривица. Амин.